Атанас Захиров бе този, който го спря, но пък прати топката право на пътя на Паулиньо. Паулиньо много хубав пробив, пада в наказателното поле, няма лета, но останаха да лежат на тревата и Паулиньо, и Петър Витанов. Гледаме сега включването на Паулиньо. Витанов игра с топката и в последствие. Да, не мисля, че тук бихме могли да говорим за претенции от страна на Левски. Наистина Петър Витанов игра Хиджиев. Гомес. Претенции за игра с ръка от футболистите на Левски. Станислав Тодоров е категоричен. Гой Макиджиев. Ето още веднъж центрирането на Жорди Гомес. Струва ми се, че топката по-скоро Цветков. Левски плътно прибран в своята половина. Цветкович. Прохаска. Тук имаше игра. Това е момента, който е естествено, че Фигейредо преигра малко в тази ситуация, но Георги Илиев нямаше работа да реагира по този начин. Иначе Фигейредо като